И здравейте, хора! Днес пак ще качваме Brawl Stars трябва е забавно. Аз незабавни видеа не правя. И дано да ми зареди. Да, зареди ми. Сега... между другото, ако искате да играете с някой Fortnite, в Fortnite имам едни приятели, един се казва Лайло, другия няма да му казвам името. И, ще видите, яко е. Самото видео ще го направим добро. И ще играем Showdown. И най-вероятно дано да победа. Най-вероятно ще победя с Бери. Не да на Майк. И гледайте новото едно видео, което е мое в акаунта на... Той не иска, но не му знам акаунт. Линк в описанието ще има за акаунта му. Майко, ще ме убие. Ще ме препарира, брат. О, аз я препарира. Лек пълък. Майко. Ай, лека, залагай, ботка дребна. И да знаете, аз играя в Fortnite, ако искате да играете с мен. Линк долу в описанието също ще има. И се надявам някой да иска да играе с мен. Аз не съм много добър, не съм и много слаб. Мисля, на Brawl Stars съм много по-слаб от Fortnite. От Fortnite. Майко, той защо не умира? Умря. Шоудаун. Хора, шоудаун сме. Аре, де, залагай. Хайде да победим. Не. Много съм тъп. Браво, бе, мой. Браво, бе, брат. Браво. И... сега ще отваряме Супер Реар. Още една. Реар. То много ясно, че Реар, брат. То няма как да не е Реар, брат. И хора, ако искате да качвам по-дълги видеа, просто ми кажете. Пишете ми налично.